Дете на видима възраст около 8 години е било блъснато на пешеходна пътека във Враца. Инцидентът станал около 13.30 часа днес на улица Екзарх Йосиф. На мястото има няколко пешеходни пътеки, но водачите шофират с превишена скорост, коментираха живущите там. Колите, които минават по тази Екзарх Йосиф и отгоре надолу се движат с близо 100 км някой, които си изпреварват някой. А претечната улица, която на Екзарх Йосиф отгоре, някой не спират на стопа и преминават на директно и по това от тия, които са предивни, свикат на тия и тия си преминават пак. От мерки от страна на КАД да затворят такова, да скоростта да ограничат и отдолу на улицата, за да се оправи това движение. Аз не виждам друг начин. Момченцето пресичало с тротинетка пешеходната пътека, когато било блъснато от лек автомобил, шофиран от жена в пенсионна възраст. На мястото веднага пристигнали полиция и линейка на Центъра за спешна медицинска помощ. Момчето е получило рани по главата, отток на окото и множество охлузвания. Нито една от травмите не застрашава живота му, поясниха медици. Причините за възникване на инцидента са в процес на изясняване. По случая е образовано досъдебно производство.